индустрии да може да работи в безсънни нощи. Нема нашите съграждани трябва сега да повярват. Не може с труда и с честността на нефтохимиците да се подиграват. Това е най-важното. Днеска сме на мирен протест. Скоро ще бъдем в София. Не искаме някой да си играе с нашите съдби. Днеска едно, утре друго. Нека да седнем, да се разберем. Кое принуди след 3 седмици отново да слага това на масата? Какво ще стане след още 3 седмици, ако пак го сложат?